Ако това нещо бъде атакувано, ще се окаже, че без решение на Общински съвет тия проектни предложения, които се подават, нямат представителна власт. Аз и на комисия казах, не казвам, че е незаконосъобразно, защото така уредена самата система за кандидатстване, но наистина за мен не е целесъобразно, защото това е в компетенциите на Общинския съвет, по този начин те са иззети. Пак казвам, това са 3/4, а скоро аз не мисля, че ще има и такова голямо финансиране. За водопровода знаем на всички ние приоритет, винаги сте имали подкрепа и не пречеше да се внесе това предложение. Мисля, че нямаше да има никакъв проблем да бъде одобрено, както то, така и останалите предложения, но просто да се мине по този формален ред, за да може да има и съответната информираност, пък и вие като кмет да получите съответната санкция, да бъдете по-спокоен и да кажете да, това решение не съм го взел еднолично, то е комуникирано и гласувано с общинските съветници. Благодаря за вниманието. Благодаря, господин Шиндаров. Колеги, други изказвания по точката? Не виждам, подлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме, колеги. С 20 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, Общински съвет приема решението. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Актуализация на бюджета за 2024 година на община Панагюрище. Дадем с Общински съвет. По преписката ще ни запознаем кмета на общината. Господин Галов, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми колеги от Общинска администрация, кметове на кметства, жители и гости на общината. Във връзка с промяна на часова заетост на председателя на Общински съвет Панагюрище, която гласувахте днес, възниква и необходимост от допълнително финансиране на дейността в размер на 70 000 лева, като предлагам финансирането да бъде осигурено от завишаване на приходите от данък при придобиване на имущество подарение по възмезден начин с сумата от 70 000 лева. Т.е. предлагаме на Общинския съвет да вземе следното решение, да одобри промяната в приходната част на бюджета за 2024 година, като увеличава приходите по параграф 13.04 и данък при придобиване на имущество подарение по възмезден начин с сумата от 70 000 лева. Да одобри промяната в разходната част на бюджета за 2024 година, като увеличава разходите във функция общи държавни служби, дейност 123 Общински съвет с сумата от 70 000 лева, както следва: заплати и възнаграждения на персонал, най по трудови взаимоотношения, правоотношения 16 000 лева, параграф 0201 за нещатен персонал, най по трудови правоотношения 42 700 лева, параграф 0551 осигурителни вноски от работодатели за държавното обществено осигуряване 6800 лева, параграф 0560 здравно осигурителни вноски от работодателя 2800 лева и параграф 0580 вноски за допълнително задължително осигуряване от работодатели 1700 лева. Благодаря. Благодаря ви, господин Гагов. Само преди да дам думата към госпожа Перкова, искам да кажа няколко неща по преписката. Общинските съветници са наясно, но ще го кажа за хората, които гледат сесията и след това медиите как ще представят този проект за решение. Така написано, тази сума изглежда стряскаща и не, тази сума няма да бъде председател на общински съветници, ще си разделим с общинските съветници. Тази сума е в функцията на общински съвет, която при така направеното предложение, което приехме, ще увеличи възнагражденията на всички ни, но категорично няма да усвоим цялата тази сума. В бюджета на общината, в функция общински съвети, има сума, която също ще не сме усвоили, но аз предлагам колеги, искам да подкрепим така направеното предложение, защото според мен е редно общински съвет да има някакъв буфер от средства, защото ние сме една институция, която
не бива да бъде подценявана наистина. Така че това е нещо, което исках да кажа. Госпожо Перкова, имате думата, постоянна комисия ТСУ. Благодаря, госпожо Перкова. Колеги, други изказвания по така направеното предложение? Господин Шидаров, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, гости и жители на община Панагюрище. Така направеното предложение беше внесено тогава, когато имаше едно друго предложение, където трябваше да бъдат осигурени по-голям размер средства. След като това предложение не беше променено и ние гласувахме в точка 3 от дневния ред възнаграждението на председателя на общинските съветници, смятам, че така внесеното предложение вече не е актуално. Има съществена разлика, която трябва да бъде отчетена. В резултат аз мисля, че 42 900 лева ще бъдат съвсем достатъчни, за да се подсигурят възнаграждението на председателя и на общинските съветници, както и осигуровките върху тях. И разликата може да остане за други дейности, например 13 000 лева. Видях, че има заявление от кмета на село Левски за необходимостта да се изпълни предписание на противопожарната служба за поставяне на климатици. Разбира се, могат да бъдат ползвани за други цели, но ние вече приехме едно предложение за озеленяването, където смея да кажа, че няма нужда от бюджет допълнителен, защото при 300 000 планирани за полугодието, изпълнението е 118 000. То там има достатъчно бюджет и ние в момента осигурихме общо бюджет и блокирахме едни пари, които ще останат като излишък. Тук сме пред същата ситуация. И аз седнах и направих едни изчисления. Сега, не знам колегите финансисти как са правили изчисленията, но това, което аз предлагам е по отношение на т.е. увеличаването на средствата да бъде 42 900 лева по дейност Общински съвет, параграф 0101 заплати възнаграждение на персонал с 4 000 лева да се увеличи сумата, а не както беше предложено 16 000. Има логично обяснение за това. Параграф 0201 нещатен персонал, това са възнагражденията на всички общински съветници без председателя, вместо 42 700 да бъде 30 000 лева. Аргументът ми за това е, че през месец юни, когато имаше избори, бяха икономисани 20 000 лева в резултат на това, че нямаше заседания на Общинския съвет. Имаше само 3 заседания на комисии и съответно, тъй като базата ще се редуцира, ще паднат и разходите за осигурителни вноски за държавно обществено осигуряване. Моето предложение е да бъдат 4 500 лева. За здравноосигурителни вноски да бъдат 2700 лева и за допълнително задължително пенсионно осигуряване в универсален пенсионен фонд да се остане 1700 лева. В резултат ще останат 27 100 лева, които могат да бъдат на следващата сесия по предложение на кмета разпределени по друг начин за други необходими дейности. Аз просто, моето предложение, нали, длъжнистите сме на читалищата, аз съм ходил в читалището Левски, виждал съм там на каква е ситуацията, нали. Ако има възможност и те да бъдат подпомогнати, но и да не е точно този обект, нека има... Ако искаш... 42 900. Значи това съм го направил на база прогнозата, която е до юли изпълнението и за 5 месеца очакваното изпълнение. Това е моят мотив. В крайна сметка мисля, че тези средства ще бъдат достатъчни, така както и миналата година. Взехме ни 20 000 за футболния клуб и бяха съвсем достатъчни. И сега ще дадем за събъркалните. За там ще чакаме предложение от кмет. Ето, и тук има средства, пък имаме и будни граждани, като господин Даскалов, които искат да оставим резерви за ВИК. Така че трябва да бъдем внимателни, пестеливи и да прецизираме нашите разходи. Благодаря за внимание. Благодаря и аз, господин Шиндаров.
Да, смятам, че това, което вие предлагате, защото го регистрирахте като изказване, е предложение за промяна. Аз не съм съгласен с него и по процедура имам право да взема отношение. Тъй като вие сте дали така процедура, аз пък не мога да дам ответната процедура. Господин Жидаро, така, всичко, което казахте до тук и така, аз в моето изложение, което представих преди след като господин Гагов го прочете, каза, че това ще бъде един буфер. С този буфер в бюджета ние имаме възможност при необходимост, както каза, че господин Белишки много обичаше да ми каза години наред, що ми искаш от някъде пари, кажи ли трябва бюджета да ги вземе. И аз вече мога да му покажа, че в функция Общински съвет има достатъчно средства, които са буфери и с решение на Общински съвет по предложение на кмета могат да бъдат пренасочени към едно или друго решение. А така, учеб се не може, но може да предложи. Може да предложи, както господин Шиндаров предложи, когато трябваше да се дават парите за футболния клуб, да. Откъде да дойдат тези пари. Изчисление, икономия. Така че моето предложение е наистина да гласуваме това, както е представено от господин Белов. По реда на предложенията, господин Шиндаров предлага промяната с сумата от 70 000, чета само какво било и става. Сумата 70 000 се променя на сумата на 42 900. В параграф 001 от 16 000 става 4 000. В параграф 02-01 от 42 700 става 30 000. В параграф 05-51 4500 лева. В параграф 05-60 2700 лева. И в параграф 05-80 няма промяна. Моля, колеги, който е съгласен с така направеното положение на господин Шиндаров, моля да гласува. Моля да преброите ли те. 8. За 8. Против. Въздържали се. 9. Значи трябва. Предложението не е прието. Така че, колеги, някой друг има изказвания по точката. Не виждам, колеги, подлагам на гласуване така предложения проект за решение. Процедура на гласуване сме. С 11 гласа за, 3 против и 5 въздържали се, Общински съвет приема предложението. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Приемаме отчета дейността на Общински съвет на неговите комисии за първо полугодие на 24-ти план за работа за второ полугодие на 2024 година. Преписката ще ви запознаем аз. Уважаеми колеги, на основание член 27 алинея 6 от Закона за местно самоуправление и местната администрация и член 11 алинея 1 точка 12 от Правилника за организация и дейността на Общинския съвет, неговите комисии за взаимодействие с Общинска администрация представя на вашето внимание отчет за дейността на Общински съвет и неговите постоянни комисии за първо полугодие на 2024 година. Отчета е на база отчетите, които са направени от постоянните комисии в Общинския съвет, които са приети, качени на страницата на електронния Общински съвет, изпратени до всички общински съветници, но искам само да върна няколко момента от отчета. През отчетения период
на, 24, на първо полугодие на 24-та година сме провели 10 заседания, като 2 извънредни и 8 редовни сесии. Извънредните сесии, които сме приели, бяха във връзка с полагане на клетва на новоизбрания кмет на община Панагюрище и предоставяне на възмездна финансова помощ на водоснабдяване и канализации в ПЕОД, град Панагюрище. Постоянни комисии са заседавали както следва: бюджет и икономика на общината 18 заседания, териториално селищно устройство 14 заседания, образование, култура, младежки дейности и спорт 19 заседания, екология, туризъм, селско и горско стопанство 12 заседания, здравеопазване и социални дейности 9 заседания и постоянна комисия местно самоуправление и законност 18 заседания. Приетите решения от Общинския съвет са 88, като в табличната част са представени всички решения, които са били, както и с номерата на протоколите. Уважаеми колеги, искам да изкажа благодарност към всички вас за отговорността, с която подхождате към задълженията си и с активното отношение, което показвате при решаване на проблемите на гражданите на община Панагюрище и допринасят за успешното и развитие. Днешната сесия също беше една от тях. На моменти може би така напрежението и градуса на емоциите се покачваха, но е хубаво, че не влязохме в много остри и словесни схватки. В началото на мандат 23-27 година преминахме през редици на местни, европейски и национални, които емоциите взимаха връх и изостриха отношението ни помежду ни. Като председател на Общинския съвет Панагюрище се старая да ви представлявам коректно и законосъобразно пред всички институции и отделните граждани, както и да поддържам добрия тон на взаимоотношенията всички колеги с цел осигуряване на ефективност работата на Общинския съвет в услуга на жителите на община Панагюрище. Надявам се, че ще се умеем да бъдем конструктивни и ще спазваме етичните норми, като с това ще докажем, че най-висшият колективен орган в местното самоуправление, Общинския съвет, работи неуморно с добруването на жителите на нашата община. Нека разумът взима връх над емоциите. Благодаря ви, колеги. И първо искам да дам думата за коментари относно отчета на работата на Общинския съвет, след което ще запознаем с първата точка на нашето решение, план за работа на Общински съвет за второ полугодие на 2024 година. Колеги, имате думата. Да, извинявайте. Господин Цетанков, постоянна комисия, екология, туризъм, селско и горско стопанство. Чета и плана бяха разгледани на нашите членки, с 6 гласа на 6 гласа. Благодаря. Госпожо Протакова. Постоянна комисия, която са направлени на закона, 4 гласа и 4 гласа. Благодаря. Госпожо Перкова, постоянна комисия, ТСУ. ТСУ, с 6 гласа, за 6 присъствали, приемали по 4 гласа. Благодаря, госпожо Потъркова. Господин Костанов, постоянна комисия образование, култура, младежки дейности и спорт. Постоянната комисия приема 4 плана с 7 гласа. Благодаря ви, госпожо Захарева. Постоянната комисия за здравеопазване и социална политика е 4 плана с 4 гласа за 4 гласа. Благодаря ви, колеги. Уважаеми колеги, искам да представя на вашето внимание план за работа на Общински съвет Панагюрище за второ полугодие на 2024 година. Съвместно с председателите на постоянните комисии, вие сте приели във всяка една от ресорните постоянни комисии план за работа на своята комисия, който план е отразен и в план за работа на Общинския съвет. Тук ще видите, че има неща, които са посочени и в тази сесия, които ще приемем в АПО. Има неща, които са и за септември. Плана за работа е динамичен документ, така че винаги, когато има
необходимост от решаване на обществено значими въпроси от компетенцията на Общинския съвет, ще може да взимаме, надявам се, информирани решения. Искам да акцентирам само на няколко точки, които представляват особен интерес за жителите на общината на Гюрище. Ще започна отзад напред. Одобряване на план сметка и определяне на годишен размер на такса битови отпадъци. Както знаете, по закон това трябва да се случи до декември месец. Има едно становище от Националното сдружение на общините в Република България, в което се обръщат към Министерски съвет дали с отлагане или с отмяна на това изискване за приемане на новата методика за определяне на такса по битови отпадъци, тъй като общините имат необходимост от повече разяснения, повече помощ и за момента не мислят, че могат да се справят с така поставената задача. Важно решение, което взехме днес, беше за одобряване на кандидатите за съдебни заседатели. Както знаете, това решение ни беше върнато от административния съд в Пазарджик с искане за ново стартиране на нова процедура за доукомплектоване на състава, тъй като бяхме под изискуемия минимум за водене на дела от районен съд на Гюрище, тъй като не можеше да се осигури избор на съдебни заседатели, тъй като бяхме много малко на броя, случайни избора. И нещо важно, което Комисия образование, култура, младежки дейности и спорт е задава като план за работа, е приемане на редба за финансово подпомагане на спортните клубове в общината на Гюрище. Наистина комисията изключително усилено работи по тази наредба. Във всеки дневен ред на комисията работят по нея, така че надявам се да имат един така консенсусен, бих го нарекал, документ, една наредба, за да може да го регулираме. Да може да регулираме методиката за разпределяне на финансовите средства към спортните клубове. Виждам, че членовете на комисията ме гледат така с усмивка. Благодаря ви за вниманието, колеги. Ние 8 години му бяхме да приемем, ти сега пързаш. Господин Шиндарно, заповядайте. Ние 8 години работим време. Техническо ли? Добре, добре. Виждам изказвания, колеги. Подлагам на гласуване така предоставените отчет за дейността на Общински съвет и неговите постоянни комисии за първо полугодие на 2024 година и план за работа за второ полугодие на 2024 година. Процедура на гласуване сте, колеги. С 18 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, Общински съвет приема решението. Благодаря ви, колеги. Преминавам към следващата точка от дневния ред. Приемам отчет за изпълнението на решението на Общински съвет за първо полугодие на 2024 година. Първоначално моля секретар на общината. Внасяме
отчета за изпълнение на решенията на Общинския съвет два пъти в годината, т.е. за първо полугодие на 2024 година. Решенията за изпълнение, отчета за изпълнението на решенията е представен в Общинския съвет в табличен вид. Вие сте се запознали с него. И за това предлагам на вашето внимание, на основание член 21, алинея 1, точка 24 и член 44, алинея 1, точка 7 от Закона за местното самоуправление и местната администрация да вземете следното решение. Общински съвет реши, приема отчета за изпълнение на решението на Общински съвет Панагурище за първо полугодие на 2024 година. Благодаря, госпожо Чонова. Колеги, изказвания по точката. Госпожо Търго, постоянна комисия ТЕСУ. С 6 гласа, 2 ще гласува и комисията приема отчета за изпълнение на решение на Общински. Благодаря, госпожо Търго. Госпожо Кортако. Благодаря ви. Колеги, други изказвания по преписката. Не виждам. Подлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме, колеги. С 16 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, Общински съвет приема решението. Преминаваме към следващата точка. Увеличаване числеността на доброволно формирование на община Панагирище. По преписка си ми познаем господин Галов, кмет на община Панагирище. Гледайте. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа, общински съветници, жители и гости на общината. Доброволно формирование община Панагюрище е създадено с решение номер 224 от 29 април 2009 година на Общински съвет Панагюрище, като неговата численост е била определена в състав от 21 човек. След изменение в действащата нормативна уредба, доброволно формирование община Панагюрище е пререгистрирано през месец май 2013 година в регистъра на доброволните формирования за защита при бедствия на територията на Република България с численост от 17 доброволци. Към момента личният състав на формированието се състои от 16 доброволци. Предвид за частилите в последните месеци пожари и активното участие на доброволно формирование на Панагюрище в тяхното потушаване, включително в съседни общини, нараства необходимостта от попълване и увеличаване на състава на формированието. По време на потушаването на възникналите пожари участие взеха и много спонтанни доброволци, не членуващи в формированието, като по-голямата част от тях изявиха желание да се включат официално в него. Набирането на доброволци се осъществява от кмета на съответната община след взето решение на Общински съвет, който определя числеността на доброволното формирование. Следва процедурата по набиране на кандидатите за доброволци, като за целта се прави обявление в средствата за масова информация и или на информационните табла в общината. Доброволец може да е всяко дееспособно физическо лице, навършило 18 години, което е клинично здраво, страдало от психично заболяване и не е осъждано за умишлено престъпление от общ характер, освен ако е реабилитирано, съгласно разпоредбите на член 40 от Закона за защита при бедствия. Във връзка с член 41, алинея 1 от Закона за защита при бедствията и решение на Министерски съвет номер 346 от 5.5.2023 година за приемане на стандарти за делегираните от държавата дейности с натурални и стойностни показатели през 2024 година и на основание член 5 от наредбата за реда за създаване и организиране на дейността на доброволните формирования за предотвратяване и овладяване на бедствия, пожари и извънредни ситуации, отстраняване на последиците от тях, предлагам на общинските съветници да бъде взето последното решение. На основание член 21, алинея 1, точка 23 от Закона за местното самоуправление
управление и местната администрация, да се измени точка 2 на решение номер 224 на Общински съвет Панагюрище, прието на заседание от 29 април 2009 година, протокол номер 24, както следва. Било дава съгласие за създаване на доброволно формирование за действие при бедствия състав от 21 човека, да стане дава съгласие за създаване на доброволно формирование за действие при бедствия в състав съгласно стандартите за численост на доброволците за всяка община, определени с решение на Министерски съвет, съобразно броя на населението и на населените места в нея, отдалечеността и от местоположението на основните части на единната спасителна система за община Панагюрище до 30 доброволеца. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Гъбов. Колеги, изказвания по така направено предложение. Заповядайте, госпожо Кутакова, постоянна комисия без съобразени законности. Благодаря ви. Колеги, други изказвания? Не виждам. Подлагам на гласуване. Процедура на гласуване, колеги. С 18 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, Общински съвет приема увеличаване стойността на доброволното формирование. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Разрешение за формиране на паралелки в общинските училища с броя учениците под минималния за учебната 24-25 година. По преписката ни запознали госпожа Надя Радивчева, младши експерт по образование, култура, младежки дейности. Не точно. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Дарков, уважаеми госпожи и господа, всички съветници, на вашето внимание искам да отправя предложение относно разрешение за формиране на паралелки в общинските училища с броя на учениците под минималния. В община Панагюрище постъпиха 3 броя искания от директори на училища на територията на община Панагюрище, които предлагат да бъде разрешено формирането на паралелки с брой на учениците под минималния, съгласно наредба за финансирането на институциите в системата на предучилищното и училищното образование, приета с ПМС номер 219 от 5 октомври 2017 година, обнародвано с държавен вестник брой 81 от 10.10.2017 година, изменено и допълнено с брой 37 от 21.04.2020 година. Съгласно член 68 от наредбата, алинея 1, изключение от минималния брой на децата в групите и съответно на учениците в паралелките се допускат в неспециализирани и специализирани училища, когато броят на учениците в паралелка от 1 до 12 клас е не по-малко от 10. В неспециализирани и специализирани училища при формиране на паралелки с не по-малко от 10 ученици в 2 класа. Алинея 2. Изключения се допускат с разрешение на финансиращия орган, ако са осигурени допълнителни средства за обучение на учебния процес извън определените по стандарти за съответната дейност при условията на алинея 3 и 6. Съгласно средствата по алинея 2 задължително се включват в бюджетите на училищата, за които първостепенният разпоредител с бюджет е разрешил формирането на паралелки с брой на учениците под минималния. Алинея 4 е минималният размер на допълнителните средства за неспециализираните и за специализираните училища в случаите по алинея 1 от 2 се определя като разликата между норматива за минималния брой съгласно определение на учителя и изчислителния брой на учениците в паралелка се умножи с точка 2
не по-малко 20 на 100 от разгледаната мярка за ученик, когато броят на учениците в паралелките в първи до седми клас на неспециализираните училища и на училищата по култура и по изкуства е от 41 до 80 ученици и алинея 5, когато общия брой на учениците надвишава определение в алинея 4.2 и 3 допълнителни средства извън определените по стандарти се осигуряват по преценка на финансиращия орган, ако това е необходимо. Размерът на допълнителните средства се определя от финансиращия орган. Проблемът с отбора за отговора изложеното и на основание член 21 алинея 2 от закона за местното самоуправление и местната администрация и член 68 алинея 1 точка 2 и точка 3 алинея 2 алинея 3 алинея 4 точка 2 алинея 5 от наредба за финансирането на институциите в системата на предучилищното и училищното образование предлагам Общински съвет в Панагюрище да вземе следното решение. Разрешава формирането на паралелки с брой на учениците под минималния, както следва. Обединено училище от детско и село Попинци, първи клас е на паралелка 10 ученици, втори клас е на паралелка 13 ученици, трети клас е на паралелка 12 ученици, четвърти клас е на паралелка 11 ученици, пети клас е на паралелка 10 ученици, шести клас е на паралелка 12 ученици, седми клас е на паралелка 16 ученици, 8-ми клас е на паралелка 10 ученици, 9-ми клас е на паралелка 10 ученици. Основно училище 20 април, град Панагюрище, 4-ти Б клас 15 ученици, 5-ти А клас 15 ученици, 5-ти Б клас 16 ученици, 6-ти Б клас 15 ученици. И училище професор Марин Дринов, град Панагюрище, 3-ти Б клас 15 ученици. Определя размера на допълнителните средства за обезпечаване на учебния процес и извън определените по стандарти за съответната дейност на учебната 2024-2021 да бъде 20% от размера на стандарта за ученика. Средствата в размера 13 648 лева при стандарт на ученик 3087 за период от 1 септември до 31.12.2024 година, съгласно решение на Министерски съвет номер 847 от 28.11.2023 или 617 лева за ученици. За финансиране на паралелките за периода 15 септември 31.12.2024 година да бъдат отчитани в функция образование като дофинансиране на дейност не специализирани училища в бюджет 2024 година. Средствата в размер на 23 396 лева при стандарт на ученик 3087 лева през 2023 година, съгласно решение на Министерски съвет номер 847 от 28.11.2023 година, при 617 лева за ученик за финансиране на паралелките за периода от 1.1.2023 до 36.2025 да бъдат планирани и осигурени в функция образование като дофинансиране на дейност на специализирани училища в бюджет 2025 година. Благодаря ви. Господин Краснаров, член на комисия образование по това младеж, дейност и спорт. Я на комисия образование по това младеж, дейност и спорт. Вие предложението за формиране на момента на реалност и 7 гласа са. Благодаря ви. Колеги, други изказвания по темата? Не виждам. Подлагам на гласуване предложения проект за решение. Процедура на гласуване, колеги. С 20 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Общински съвет приема предложението. Преминаваме към следващата точка. Разкриване на клуб за пенсионери лица с увреждания и Бърска есен, село Куйбрен, община Панагюрище. По преписка ще ни запознаем с Жанна Караколева, началник отдел социална дейност и здравеопазване. Надявам се на вас да съм ви цитирал точно. Радвам се. Уважаеми господин Лавов, уважаеми господин Гагов,
Уважаеми госпожи и господа общински съветници, в Общински съвет Панагюрище е постъпило заявление с входящ номер ОС-02-318 от 28 март 2024 година, ведно с подписка от 32 лица в пенсионна възраст и лица с увреждания, както и положително становище от господин Иван Пандуров, кмет на село Поибрене, с изходящ номер КМ07-223/1 от 28 март 2024 година за разкриване на клуб за пенсионери, лица с увреждания и връзка Есен, село Поибрене. Съгласно член 5, алинея 2 от наредбата за организацията, финансирането и дейността на клубовете за пенсионери и лица с увреждания на територията на община Панагюрище, приета с решение номер 277 от 27 юли 2021 година, на Общински съвет Панагюрище, клубовете в град Панагюрище се откриват при минимум 50 желаещи пенсионери, а в останалите населени места при минимум 20 желаещи пенсионери. Клубовете имат за цел да съдействат за поддържане на социалните контакти, социалната интеграция и подобряване качеството на живот на възрастните хора и лицата с увреждания. Съгласно член 5, алинея 3 от наредбата, предложение за разкриване на нови клубове за пенсионери и лица с увреждания се внасят от Общински съвет Панагюрище със следните документи. Мотивирано писмено заявление от желаещите, придружено с подписка, становище от кмета на съответното населено място или кметския наместник, становище от кмета на общината. Посочените документи са налице, като становището на кмета на община Панагюрище е внесено в едно с предложението за разкриване на клуб за пенсионери и лица с увреждания в село Поибрене. Заявлението за разкриване на клуб за пенсионери и лица с увреждания, жителите на село Поибрене заявяват намерението си за ползване на помещение общинска собственост. Становище с изходящ номер КМ07-223/1 от 28 март 2024 година, кметът на село Поибрене посочва клубът да се помещава на адрес село Поибрене, улица Делчо Спасов, номер 6. Помещението е изцяло ремонтирано, обзаведено и оборудвано от Асарел Медет АД. На посочения адрес сградата се е ползвала за клуб на пенсионера и в предходни години. За обекта е съставен акт за частна общинска собственост номер 4002 от 9 април 2024 година. Съгласно член 6 от наредбата за организацията, финансирането и дейността на клубовете за пенсионери и лица с увреждания на територията на общината на Гюрище, помещенията общинска собственост, които се предоставят на клубовете, се осигуряват с решение на Общински съвет на Гюрище. Във връзка с гореизложеното и на основание член 21, алинея 2, във връзка с член 21, алинея 1, точка 23 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 39, алинея 3 от Закона за общинската собственост, член 21, алинея 1 и алинея 2 от наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество, член 5 и член 6 от наредбата за организацията, финансирането и дейността на клубовете за пенсионери и лица с увреждания на територията на община Панагюрище, предлагаме на Общински съвет Панагюрище да вземе следното решение. Точка 1. Разкрива клуб за пенсионери и лица с увреждания и Върска Есен, село Поибрене, община Панагюрище. Точка 2. Включва в програмата за управление и разпореждане с имотите общинска собственост в община Панагюрище през 2024 година учредяване на безвъзмездно право на ползване за срок 3 години върху едноетажна масивна сграда с застроена площ 62 квадратни метра, намираща се в УПИ 12 Римско обществено обслужване, квартал 15, село Поибрене, САКТ за частна общинска собственост номер 4002 от 9 април 2024 година за нуждите на клуб за пенсионери, лица с увреждания и Бърска Есен, село Поибрене. Точка 3. Учредява безвъзмездно право на ползване за срок от 3 години върху едноетажна масивна сграда с застроена площ от 62 квадратни метра, намираща се в УПИ 12 Римско обществено обслужване, квартал 15, село Поибрене, с акт за частна общинска собственост номер 4002 от 9 април 2024 година за нуждите на клуб за пенсионери, лица с увреждания и Бърска Есен, село Поибрене. Точка 4. Ползвателят на сградата се задължава да я ползва по предназначение и съгласно условията на наредбата за организацията, финансирането и дейността на клубовете за пенсионери и лица с увреждания на територията на община Панагюрище. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, госпожо Караколева.
Становище на постоянните комисии. Госпожо Захарева. Благодаря ви. Господин Хриско, постоянна комисия БИЛ. Благодаря ви, колеги. И съгласно заявлението на... Оттегляте ли, господин Лазаров? Благодаря ви, господин Лазаров. Всички благодарим. Колеги. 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 Колеги, думата е ваша. Не виждам вашите заявки. Подлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме, колеги. Господин Брешки, моля. С 20 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Общински съвет приема разкриване на клуб за пенсионери лица с увреждания в село Поиране. Преминаваме към следващата точка. Промяна на състава на съвета по въпросите на социални услуги. По предвид ще ни се познаем госпожа Караколева. Заповядайте. Уважаеми господин Лалов, уважаеми господин Гагов, уважаеми госпожи и господа общински съветници, през 2021 година на основание член 27 от Закона за социалните услуги бе създаден съвет по въпросите на социалните услуги със следните функции. Подпомага извършването на анализ на потребностите от социални услуги на общинско ниво и анализ на състоянието и ефективността на социалните услуги, които се предоставят на територията на общината. Разработва предложения за подобряване на качеството и ефективността на социалните услуги, които се предоставят на територията на общината, и изпълнява и други функции, възложени от Общински съвет, свързани с въпросите на социалните услуги на територията на общината. С решение номер 409 от 28 април 2022 година на Общински съвет Панагюрище е променен съставът на съвета по въпросите на социалните услуги, както следва. Председател Галина Николова Матанова, заместник мед хуманитарни дейности. Членове Анелия Георгиева Караколева, началник на отдел социални дейности и здравоопазване към Общински съвет на община Панагюрище, Мариана Георгиева Тупелова, главен експерт социални дейности и здравоопазване към община Панагюрище, Александър Валентинов Дилгеров, началник отдел индивидуална оценка на хора с увреждания и социални услуги към дирекция социално подпомагане Панагюрище, Петър Георгиев Мулешков, член на постоянната комисия здравоопазване и социална политика към Общински съвет Панагюрище, старши инспектор Павлин Луков Караколев, началник група охранителна полиция в районно управление на ОДМВР Пазарджик, Ива Мартинова Дрикова, старши експерт по приобщаващо образование в регионално управление на образованието Пазарджик, Анелия Цветанова Кортакова, главен инспектор в отдел профилактика на болести и промоция на здравето към регионална здравна инспекция Пазарджик, Георги Димитров Домощиев, потребител, ползващ социални услуги в дневен център за пълнолетни лица с увреждания Свети Свети Козма и Дамян, град Панагюрище, Нонка Кръстева Манчева, родител на дете, ползващо социални услуги в дневен център за деца и или младежи с увреждания Дага, град Панагюрище, Нина Петрова Калуянова, директор на дневен център за пълнолетни лица с увреждания Свети Свети Козма и Дамян и на дневен център за... Да, аз представям предходния съвет, да. Нека да дадем господин Бариш. Само две имена има още, няма да чета повече. Имайте малко търпение, за което се извинявам. Нина Петрова Калуянова, директор на дневен център за пълнолетни лица с увреждания Свети Свети Козма и Дамян и на дневен център за децата и младежи с увреждания Дъга, град Панагюрище. Кристина Костадинова Иванова, управител на ЦНСТ за крила, град Панагюрище. Идитка Борисова Куибренска, директор на Център за обществена подкрепа Зора, град Панагюрище. Поради избран нов състав на Общински съвет Панагюрище, настъпили промени в състава на служителите в Община Панагюрище и избрани нови представители на потребителите на социални услуги, дневен център за деца и или младежи с увреждания Дъга,
Дневен център за пълнолетни лица с увреждания Свети Свети Кузма и Дамян и Дневен център за пълнолетни лица с увреждания Свети Мина ви предлагаме да бъде променен съставът на съвета по въпросите на социалните услуги. Във връзка с гореизложеното и на основание член 21 алинея 1, точка 23 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и във връзка с член 27 алинея 1 от Закона за социалните услуги, предлагаме на Общински съвет Панагюрище да вземе следното решение. Променя състава на съвета по въпросите на социалните услуги, както следва. Председател Желязко Иванов Гагов, кмет на община Панагюрище. Членове Анелия Георгиева Караколева, началник на отдел социални дейности. Вчера ли сте? Така. Много ви благодаря за вниманието. Колеги, може да Караколева. Това, което направите вие, наистина да се покаже на уважение към членовете, които са били на тази комисия. След това на членовете, които ще бъдат в новата комисия, нали, решението да се чуе. Госпожо Караколева, прочетете си дословно всички членове на новата комисия. Разбира се. Да. Започваме. Нека от място да надаваме такива предложения. Не от начало, от председател Желязко Иванов Гагов. Председателя го разбрахте, много се радвам. Така, членовете продължавам тогава. Анелия Георгиева Караколева, началник на отдел социални дейности и здравеопазване към община Панагюрище, Александър Валентинов Тилгеров, началник на отдел индивидуално подценка за хората с увреждани социални услуги към дирекция социално подпомагане Панагюрище, Галина Николова Матанова, член на постоянната комисия здравеопазване, социални и етническа политика към Общински съвет Панагюрище, старши инспектор Павлин Буков Караколев, началник група охранителна полиция в районно управление при ОДМВР Пазарджик, Ива Мартинова Гипова, старши експерт по приобщаващо образование към БОЛ Пазарджик, Анелия Цветанова Крутакова, главен инспектор в отдел профилактика на болестите и промоция на здравето към регионална здравна инспекция Пазарджик, Малинка Йорданова Гетова, потребител, ползващ социални услуги в Дневен център за пълнолетни лица с увреждания, Свети Свети Кузма и Дамян, град Панагюрище, Мария Валентинова Шишкова, законен представител на потребител, ползващ социални услуги в Дневен център за пълнолетни лица с увреждания, Свети Мина, град Панагюрище, Райко Василев Василев, родител на дете, ползващо социални услуги в Дневен център за деца и младежи с увреждания, така град Панагюрище, Нина Петрова Ковиянова, директор на Дневен център за пълнолетни лица с увреждания, Свети Свети Кузма и Дамян и управител на Дневен център за пълнолетни лица с увреждания, Свети Мина, град Панагюрище, Кристина Костадинова Иванова, управител на Център за работа с деца на улицата Надежда, Дитка Борисова Проигренска, директор на Център за обществена подкрепа Зора, град Панагюрище, и Кунка Стоянова Присадникова, директор на Дневен център за деца и или младежи с увреждания, така град Панагюрище. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Караколева. Само в постоянната комисия да се коригира здравеопазване и социална политика. Господин Шидаров е слушал внимателно, отбелязах го, че няма да чете. Госпожо Захариева. Благодаря ви, колеги. Други изказвания по преписката? Не виждам. Подлагам на гласуване промените в съвета по социалните услуги. Въпроси и услуги. С 20 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, Общински съвет променя състава, приема решението за промяна състава на съвета. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. С заявление входящ номер 10 от така. Само секунда. Заявление с входящ номер 10 от 1296 от 2 юли 2024 година за изработване на ПУП план за регулация и застрояване. По преписката ще ни запознае господин Будуров, заповядайте господин Будуров.
Моля, колеги, имаме само още две точки. Тази следващата и две общи събрания. Ще дам почивка след приключване на дневния ред. Да, питане. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми колеги, уважаеми гости. В общинска администрация с постъпило заявление от Георги Петков Радев за разрешение за изработване на проект за подробен устройствен план, план за регулация и застрояване с обхват имот с идентификатор 55302.338.2 в местността Петници 1, землище на град Панагюрище, община Панагюрище, във връзка с гореизложеното, общинска администрация предлага следното решение. На основание член 21, алинея 1, точка 11 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 124а, алинея 1, алинея 5 и алинея 7 от ЗУТ, член 124б и алинея 1 от ЗУТ във връзка с член 109, алинея 1, точка 3, член 10, алинея 1, точка 1 от ЗУТ и постъпило заявление с входящ номер ТСУ 1296 от 02.07.2024 година на Георги Петков Радев, Общински съвет, разрешава изработването и одобрява заданието по член 125 от ЗУТ на проект за подробен устройствен план, план за регулация и застрояване с обхват имот с идентификатор 55302.338.2 в местността Фетици 1, землище на град Панагюрище, община Панагюрище, с предназначение земеделска територия, начин на трайно ползване, друг вид земеделска територия, с цел промяна на предназначението му за вилно строителство, съгласно приложената скица, проект и задание. Проектът да бъде изготвен от правоспособни специалисти при спазване на разпоредбите на наредба номер 8 от 14.06.2001 година за обема и съдържанието на устройствените схеми и планове, наредба номер 7 от 22.12.2003 година за правила и нормативи за устройство на отделните видове територии и устройствени зони и закона за устройство на територии. Проектът да бъде комплектован с схеми за ЕЛ и ВИК. Възложителят да съгласува проекта за подробен устройствен план, план за регулация и застрояване с специализираните контролни органи и експлоатационни дружества по реда на член 127, алинея 2 от ЗУК. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Бодуров. Искам само нещо като млад директор на дирекция да ви кажа. Едно предложение, така препоръка към вас. Значи много е важно, за общинските съветници много добре знаем, що е този ЗУТ, закон за устройство на териториите. Но когато представяте проекта за решение, винаги първото съкращение, дали ще е на закона за местно самоуправление и местна администрация, или ЗУТ, или ПУП, или ПРЗ, винаги, когато има първата абревиатура, казвате тази абревиатура какво е като закон за устройство на териториите, за да може хората, нали, които следят заседанието, да знаят за какво се говори. А след това вече надолу няма никакъв проблем да ги съкращавате. Все пак веднъж вече е споменато какво е този. Госпожо Перкова, постоянна комисия, те си... С 7 гласа за, от 7 гласували комисията да приема на тази. Благодаря. Колеги, други изказвания по преписката? Не виждам. Подлагам на гласуване. Процедура на гласуване. С 18 гласа за, много против, много въздържали, Общински съвет приема предложението.
Преминаваме към следващата точка, това е засипване на общо събрание на многопрофилна болница активно лечение Юни Хоспитал. Преписка ще ни запознаем госпожа Евтимова. Заповядайте, госпожа Евтимова. Уважаеми господин Маров, уважаеми господин Галов, уважаеми дами и господа общински съветници. Общината на Гюрище е постъпила покана за свикване и провеждане на общо събрание на съдружниците на многопрофилна болница за активно лечение Уни Хоспитал, което ще се проведе на 9 септември в 14 часа в сградата на лечебното заведение. В тази връзка предлагам